с една среща с читалище съгласие 1869 и забравените плевнали. Един от забравените. Георги Домощиев. Сенки от стария плевен. Майстор Манол. Баща ни още не идваше за вечеря и трябва да го чакаме. Само в негово присъствие се слагаше трапезата. Такъв беше обичая тогава. И за да не заспим, слушаме за нерадостната Орисия на майстор Манол. Че бил нейде уж от Загорието и че живял някога, кой знае кога, тъй почваше приказката. И нямало нему равен по умение и сръчност в градежи и строежи. Но ето, че работата му се опряла веднъж, каквото изгради денем, нощем рухвало. А такъв срам било това за него, голям и прославен майстор по села и градове, и помрачило се лицето на майстор Манол, увиснали раменете на едрия му и снажен стан, заплашително се свили и надвиснали беждите на широкото му лице, а очите му тъмни като нощ, едва мъждеели по тия вежди. Нито час покой нямал той и като сянка се скитал по друмища. Край огнището в широкия прус сме насядали и слушаме приказката за майстор Манол. В комина понякога тъжно се обажда вятърът, а на огнището препряно и в безредие пръщат сухи съпчки. Пламъкът на тънки езици си под дема лениво и постепенно обгръща съчките. И огънят весело озарява лицата и внася в душите чувството на доволство. Всеки му е драго, че не е на двора, където ниско са надвиснали мътни облаци и вече мирише на зима. В полумрака на широкия пръст той огън озарява и фигурата на мама. И ние ясно виждаме лицето й с правилен нос и луничка на брадата. Нейното присъствие сякаш повече стопля нашите души от огъня на огнището. Не иде далеко, много далеко е устремила тя своя замрежен от мисли поглед, като че иска да си припомни всичко слушано за майстор Манол от майка й и баба. Но сън сънувал майстор Манол най-сетне. И то какъв сън? Че жив човек трябвало да се взида в основите, за да са трайни. И още по-страшно надвиснали веждите му и грижата още по-дълбоко напръздила челото му. Мислил, мислил, ден и нощ мислил какво да прави. Па намислил да свика своите майстори за съвет, да решат какво да се прави. Решили, коя първа от жените донесе храна за своя мъж, нея да зазидат. Но враг потаен и лукав имало между тях. Левтер някой си. По потекло грък. Тъй хитро нагласил той жена си всичко, че първа дошла жената на майстор Манол. Изтръпнал той, като е видял, но покорно навел глава и сурово отсякал. Тъй било писано.
Не е ли ти мило, майсторе, за двете наши невръстни дечица и за третото още сокалче, думала жена му. И от притиснатата й взида гръд се стичало млякото на капки, прилични на прозрачно бял маргарит. А майсторите, като от удар замаяни, се штурали по зида и оплашно поглеждали своя главен майстор. В потури и салтамарка от домашен шаяк, той стоял като закован и смръщено гледал пред себе си. В той миг, като че го занимавала предимно грижата да не осрами своя занаят. Нашите детски глави се мъчат да разберат защо именно тъй да се случи. Нещо болезно и приятно човърка сърцата ни. В комина на огнището пак се обажда тъжно вятър и от това, като че ни става още по-студено и пусто. И си мислим, какво бихме правили край това огнище самички без мама. А мама със същия замрежен от мисли поглед седи все тъй унесена, като че се мъчи да измучи от памета още нещо, за да довърши приказката за майстор Мано. Па издикнал след това майстор Мано сграда дивна и чудна. И славата му на голям майстор отново си понесъл по села и градове. Но защо му е слава при такава неволя? Сам самин на света, с невръстни деца. Заял го като ръжда разкаянието и зачинил той ниски поклони в църквата. Най-сетне смилила са Божията майка над него и му се явила на сън. И поръчала му да иде в някакъв си Балкан и там да построи една църква. Запътил се майстор Манол за там след 2 дни, а децата си оставил на чужди хора. Балканът, през който пътувал 3 дни и 3 нощи, бил такъв страшен и с такава гъста гора. Особено нощно време той е хтял като бурно море от ръба на какви ли не зверове из него. Но пазила го ръката на Божията майка и майстор Манол вървял невредим по криволичещи пътеки. И все пред него от време на време се мяркал някаква светлинка, за да го напътва. Едва на третата нощ, към разсъмване, от побледнялото небе се заспускали рой звезди. Озарили те горите и съсветело пред него като дене. И седнъж той разбрал, че тъкмо това място избрала Божията майка за църква. И се спрял. И за голямо чудо, още щом съмнал, той намерил на същото място всичко приготвено за строеж. И почнал сам той да гради църквата, без никаква друга помощ. Работата му била тъй спорна, като че му помагали множество майстори. Превършили работата си и се измие. А, ето и трапезата, сложена пред него, от невидено. Такава трапеза Божията майка се грижила да има и за децата му в къщи, всеки обед и всяка вечер. Тъй текло времето и тъкмо на 40-тия ден църквата била готова. Ами децата на майстора изпреваря един от нас и наивно се блещи. Мама снисходително се усмихва. Отново Божията му майка поръчала да се върне при тях. Но не позволила тя на майстор Манол да се жени втори път.
Само грехът, че ги оставил без майка, не му простила. Всички отдъхнахме с облегчение и се вслушваме в шума на стъпки отвън. А, баща ни си иде. Още от портата познаваме неговите ситни, чебръсти стъпки и радост обзема сърцата ни. Неделя сутрин с Мариета Кълъпова.